Здравейте, приятели! Как сте? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас. И днес е време отново за любимите ви серии. Точно така, Луда FIFA. И разбира се, отново има нещо много специално, доста интересно. Меси ще бъде в Реал Мадрид, а Роналдо в Барселона. Те изиграят едно по време с един отбор, едно по време с другия. И ако искате още много епизоди на Луда FIFA в канала, палци нагоре, може ли да ударим 2500 харесвания? Също така, ако сте нови в канала, цъкнете червения бутон абониране. Не е трудно, не отнема много време. Напротив, бързо е, лесно е, полезно е. След това цъкнете и камбанката, да получавате известия всеки път, когато кача ново видео. Само преди да започна, искам да ви кажа нещо за giveaway, където подарявам FIFA 19. Реших все още да не тегля победителя, защото няма смисъл реално, хора. FIFA излиза след повече от месец и половина. Дори сега да видим кой е печели реално, аз играч ще му изпратя в края на септември. Как ще дам шанс на хората, които все още не са участвали, да го направят? Линк за видеото с giveaway в коментарите. Както виждате на вашите екрани, Меси в Реал Мадрид, Роналдо в Барселона, супер странно е, най-високата трудност, 6 минути. Айде, Сантьяго Бернабел естествено е пълен. Айде, нямам търпение отборите да излезнат и да видим Меси с екипа на Реал Мадрид, Роналдо с екипа на Барселона. Чакам. Рамос. Ето го и Меси. Супер, наистина супер странно е, приятели. Меси с екип на Реал Мадрид. До него Гарет Бел, Бензема. 10-ти номер, естествено. А къде е Роналдо? Ето го и Кристиано Роналдо, приятели, с екип на Барселона. Айде да започваме. Първото по време ще бъде с отбора на Реал Мадрид, а второто с отбора на Барселона. Винаги ме е супер странно, когато бия центъри. Всичко е толкова бързо. Шанс за Бензема. Не знам какво направи Бензема, нищо. Лука Модрич сега! Удари, спасяване! Това ще бъде корнер. Айде, Казимиро, ти си. Добре. Айде, де, Модрич. Айде. Бел. Бензема. Отново Гарет Бел. Удар на Бел. Не беше толкова зле. Шанс. Меси е това. Удар на Меси блокиран. Атаката продължава. Гарет Бел. Право на Гарет Бел. Айде, айде, айде. Бензема. О, Меси, каква грешка! 1-0! Няма как да изпусне. Това е Луда FIFA. Нападателите са супер добри. Защитата и вратаря доста по-слаби. Вижте отново на повторение каква грешка в защита на Барса. Меси няма как да изпусне от тази позиция, наистина. Лео Меси. Защо не от тук? Това е Луда FIFA, но... Лео Меси! Айде, Лука Модрич! Какъв гол на Модрич, приятели! Абсолютно никакви шансове! Тук вече наистина трябва да видим повторението. Уникален удар на Модрич! Чакам повторението. Така. Грешката. И вижте. Айде! Добре. Ударът на Модрич. Никакви шансове. Отново Лука Модрич! Леле, този удар... Меси ли се спря? Нищо, атака продължава. Лука Модрич! Какво прави Лука Модрич? С тези удари, приятели, два пъти щеше да скъса мрежата. Уникален. Най-добрият до момента в Реал Мадрид. Вижте. Двойното. И отново ще видим от тази камера ударът на Лука Модрич. Айде! Ето го. Един гол на Лео Меси, два на Лука Модрич, 3-0 до момента. Шанс ще стигне ли този пас? Стигна до Лео Меси. Меси този път може би ще центрира. Айде, де. Малко прекали. Сега шанс за Барселона. Суарес. Е, може би ще вкара. Добре. Лео Меси. Край на първото по време, приятели. Както виждате статистиката, абсолютно никакви шансове за Барселона. Поне през първото по време. 12 удара за нашия отбор, 8 във вратата, 3 гола. Те имаха само един. Сега второто по време ще бъде с Барселона и Кристиано Роналдо. Да видим какво ще се случи. Айде. Сега сме от Барса. Суарес. Отново Суарес. Иниеста. Ракитич. Суарес. За Роналдо. Не се получи удар. Атаката продължава. Бел шанс! Леле! Гол за Реал Мадрид! Видяхте ли този удар на Гарет Бел, приятели? Айде, стана двойно тук. Кристиано Роналдо с топката. И на този финт. Айде, дек, трябваше елементарен пас просто за Иниеста. Суарес. Още мине този пас, имаше ли засада? Вратарят не излиза! Но и... Ай, му е засада, добре. Добре, айде сега. Още един пас, ето го шансът! Удар и спасяване на Навас! Уж вратарите са слаби! Айде, де, Роналдо, давай, давай! О, добре, отнехме!
Слагай, ще мине този пас за Кристиано Роналдо! Ето го и голът! Ето го и голът на Кристиано, приятели! 4-1! Да видим повторение! Отнехме с Суарес, пас за Роналдо и той с едно докосване. Добре, и ние сте отне. Пас сега за Кристиано, ще мине ли? Да! Все още Кристиано! Удар на Кристиано! Как я спаси? Нава си я докосна съвсем леко, чукна се после в гърдата. Алкасер. Иниеста! Това ще бъде корнер. Шанс. Алкасер! И спасяване отново на Навас. Уникален матч на Навас. Все още Кристиано. Айде един последен удар с него. Кристиано Роналдо! Спасяване на Навас. Сега този матч, приятели, първото по време, когато бях с Реал Мадрид и Меси, водих 3-0, второто по време пуснах Барселона с Кристиано Роналдо и вкарах един гол, също така допуснах един. Но пък вижте тази статистика, след като второто по време играх с Барселона, първо те имаха само един удар, след това, както казах, аз играх с тях, 7 удара, 7 във вратата и един гол. Това ще завърши днешното видео, приятели, надявам се, че ви е харесало. Ако това е така и ако искате още много удар в канала, палци нагоре за последни новости около мен. Около моите видеа последите на Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram, Twitter и Snapchat. Всички линкове са в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро. И запомнете от мен, не казвайте не мога, няма невъзможни неща, не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, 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 чао!